От света за първи път днес лидерите на Европейския съюз ще срещнат с съвета за сътрудничество на Персийския залив. На срещата в Брюксел ще участва и премиера Димитър Главчев, който ще вземе участие и в редовното заседание на Европейския съвет на 17 и 18 октомври. Очаква се лидерите на Европейския съюз и Персийския залив да обсъдят текущите глобални проблеми, включително войната в Близки изток и Украина. Срещата е възможност за Европейския съюз да осигури по-добро партньорство между Европа и регионалната организация в момент на глобални предизвикателства. Съветът за сътрудничество в Персийския залив е организация между Обединените арабски емирства Бахрейн, Саудитска Арабия, Оман, Катар и Ковейт.